Като взимат ти си известия Рорен Старн, Нустлер, Нустлер. Мехчиците не моля. Кажи ма, Славке. Тодоре, при Люшефа съм. Ако правиш неделя при шефа си? Ма ви плющите ли съм? Не бе, при сандвичите. Оф, ари казвай къв сандвич да ти взема, че съм се натварила. А, ху, взими ми един с такова, с хумус и са прибречи от тъс трошек. Какво те трябва, Швада? С какво? Здравейте. Значи, един сандвич с домус. Нямаме такъв сандвич, имаме със свинско. Е, Дари, аз какво казах? Домус с свинско. Васе, моля да са, брат. Дай ме една половинка напред. До края на седмицата ще оправя и това, и старото. Много са моля, брат, закъсал съм. Чакай малко, Лелче. И Лелче, толкова си грозна, а право ще прибия. Лелче. Лелче. Верно си много грозна. Аз не само ще бия, ами и ще думкам. Абе, момчета, ви тей-тей сте решили да правите нещо. Ама вижте как съм се натоварила. Може ли да дойдете с мене до вкъщи, хем да ми помогнете с торбите, пък там ще свършите код трябва. Няма проблеми, давай. Да, дайте с чанца. Учи Горан ми зе, докосваш телефон за Коледа. Горан е, тате. Абе, ла, молеца, бе, как гледах тук и ми си карина и скача тия пишки. Молеца, ама не готови с тия с модерните работи, ваше. Значи, кът не разбираш, вземиш да пипаш. Ето и ни фаща. Ко стана с ДНК теста, тия? А, от утре ми викай, чу Тошко. Да, майка сам да издоя, че ще ба майката е на нея. Аха, да. Не е ли тя? Прибия аз с двамата. Славки и Кристияна. Здравей, миличък. Първо, тия двамата ме нападнаха в подлеза. Второ, този каза, че съм грозна и щял да ме приби. Трето, този глиставия каза, че освен, че щял да ме приби, щял и да ме... Плющи. Няма да бъде спаш. Не само чанците донесахме. Славче, ти влезе. Да, той вече. Ви стоя бяча. Ау, бигу. Гуля, господи, чу Тошко, аз чу. Аз само... Що се напика, бе, бля? Що не бих това, а? Ела, чу Тошко, ще обясним. Ела, ела, няма да боля. Ела, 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 ти казвам, ела. Влизавате, ела, влизавам. Ела, сега ще обясня. Не ми харесват тия звуци. Бе... Маме, я виж тука, някаква маймуна се появи на дисплея. Ама изключи с предната камера, маме. Хората се променят по принцип, маме. Аз едно време бях ниска, дебела, криви крака, брекети, ама на... Ту, да не ти уроки, мама, не си мръднала. Как си се запазила? Добре, аз мисля, разбира се. Баща ти сега, що те и гумачето и момче?
но чакат нормалните хора да го приби, да го хвърли в казана за буклук. Той решил да го напъва отзад. Чика, знам, но с морава таква е, като детска ръчичка стиснала портокал. Не, не, едно време как ме е тъпкал, като слама в кош. Ами чак толкова да не знава. Като го извадеше от мене, оная ми работа зееше като деветашката пещера. Но тъс пещера май бая живот не са спали. Нашия хич не беше доволен. ДНК теста отрицателен излязал, май не съм син. Той заплюма, че сега муче. Ох бе, маме, той баща ти много прост. Същия ли огур си като него, не се ли гледаш? Аз просто не съм ти майка. Бе, аз сега ще науча с тебе, еблювци. Ще и бити грузната женичка ще имаш, а? Славкина! Че? Казах ти, не иди ти гагащия. Славке! Дай едно макетно нощ, че то с малко тесничък не може да влезе, ма. Чакай! Макетно нощ, ма! Чуточко! Чакай, чуточко, молеца! Като човек са молец, чуточко. Ела, пробвай пак, аз ще отпусна, ти ще напъниш молеца, дай прави. Ела, пробвай, чуточко! Чуточко!